всички. Добре дошли. На всички колеги от Националното радио, извън Националното радио. Повода да се съберем днес е изключително важен за нас. Затова наистина ви благодаря за това, че отделихте от времето си да сте тук. Както знаете, Българското национално радио може да се нарече една културна институция, защото една от основните му мисии, свързани с обществената мисия на Българското национално радио, е да популяризира българската музика и българските изпълнители. И за тази цел формите, под които това се прави, са много. В 2014 година беше създадена музикална къща, която се занимава с концертната и звукозаписната дейност на радиото. Музикалната къща по априори, по своето предназначение, освен че прави записи, основното и задължение да именно да популяризира българската музика и българските изпълнители, както в България, така и света, освен това да играе ролята на една културна памет и да може да бъде едно стъпало към запазването на културния код на България за следващите поколения. Тук си заслужава да се отбележи работата между музикална къща и международния ни отдел, който е свързан с музикалния обмен, с европейския музикален обмен по линия на Европейския съвет за радио и за телевизия. Там се правят страшно много неща, специалните концерти, които се организират в София и във Варна. Това са много малко неща, които аз просто така изброявам. А вие всичките имате един малък прес-релиз, където нещата са описани подробно. Казвам всичко това, защото естествено говорим за творци. Говорим за това, че каквито и финансови сътресения да търпи нашата държава и по един или друг начин това да се отразява върху бюджета на Българското национално радио, Българското национално радио е и ще продължава да бъде един от най-големите културни меценати на България. Особено когато става дума за музика. Българското национално радио е уникално именно по отношение на музикалната си култура заради 6-те състава, които има. И именно във връзка с изпълнението на тази мисия искам да кажа, че когато говорим за творци, тяхната работа е съсредоточена в две културни среди. Едната е се съсредоточава върху идеята и творческия процес, а другата и осъществяването на културния продукт, а другата има, разбира се, в кавички, менеджерски способности, които са насочени към практическата дейност. Когато има баланс между тези две дейности, тогава наистина може да се създаде една творческа атмосфера и порядък, където тези поставените цели да могат да се изпълнят, но не само това. Тогава може да се създаде една общност, която има дух, ценности и наистина практически изяви, но и една общност, в която хората, които работят в тази област и творят в тази област, да се чувстват обичани и обгрижвани. Именно заради всичкото това, ние от, да кажем, 6 месеца, повече от 6 месеца, обмислиме една промяна, която успяваме да осъществим едва сега. И във връзка с тази промяна, вие сте поканени тук. Музикална къща от 1 декември, това е официалното обявяване днес, има нов директор. За този човек мога да говоря аз, както и всички вие, много. Той мисля, че дори не трябва и да бъде представят, но аз съм избрала едно нещо, което ще прочета и ще ви кажа защо искам да го прочета. Теодоси Спасов официално става артист на ЮНЕСКО за мир, като признание за неговия талант, новаторство в създаването на уникален музикален стил и виртуозни изпълнения на сцената, заради ангажираността му за разпространява музиката като сила, спомагаща за диалога между народите, културите и обществата, а също и заради неговата дълбока привързаност към идеалите и целите на организацията. Под организацията се разбира ЮНЕСКО. Нарочно избрах това нещо, първо, защото сме преди Коледа и най-вече заради международното положение на света, глобалния свят, в който живеем. Затова, като искам лично да благодаря на Теодоси Спасов за моите лични щастливи мигове, които той ми е подарил през живота, искам да го обявя като новия директор на музикална къща и в мига, в който казвам директор, това
някакси ми изглежда толкова незначително, че просто дори не искам да произнасям тази дума. Благодаря на господин Спасов, благодаря Теодоси за това, че се съгласи да стане част от енергията, която вложихме за осъществяване на тази промяна. Така че да дам думата на Теодоси Спасов. Заповядайте, Теодоси, благодаря още веднъж. Добър ден, здравейте. Тая зала я познаваме всички. Виждам много приятели тук, познати хора, които са свързани с радиото от детските си години, сигурно. Аз съм свързан от 80-те години с Радио Пловдив, по-късно от 90-те с Радио София. И благодаря на радиото, че също допринесе до разпространяването на моя талант. И може би това звание също го дължа в голяма степен и на Националното радио и на Българската телевизия също. Хубаво е, че сме заедно и се знаем. И знаем какво се случва с всеки един от нас. При въплъщенията на съдбата. Важното е да останем верни на нашето любимо място, наречено БНР. И аз съм, разбира се, пристрастен към музикалните състави, защото това е и моята посока, откъдето идвам. От дете съм хвърлен в музиката и съм се посветил на нея. В този момент поемам тая отговорност да помогна в тази малко забъркана ситуация, но аз съм бил на тази позиция. Бях сплотил по едно време съставите. Трябваше да минат няколко години след като нещата се нормализираха, за да започна отново, от начало, да събера махалите отново заедно и те да образуват своите хомогенни състави. Това ще се случи. Трябва да се даде полет на съставите, на техните мечти, които да се сбъдват, мечта към това, което те обичат да правят. Техните любими неща, звукозапис, концерти, малко да им се промени заплащането към по-добро, да се почувстват в тези години, а и самата ситуация в България се промени. И ние трябва да сме адекватни на социалните проблеми, които са наоколо, но все пак ние сме хора на изкуството и трябва да сме в нашата категория, да не ни слагат в бухчата здравка. Пак използвам фолклорна дума. Да. Обичам. Да. Ние също би трябвало да се грижим за нашата култура по най-разумния начин, за да си запазим българските постижения, дори да ги развием. Ето, в лицето на Росен виждам един млад човек, който се обогатил в своето развитие чрез европейските си степени на образование и общуване. И слава Богу, виждам много повече млади хора, които имат желание да се върнат и да приложат своите знания тук в България. Ние сме вече застаряваща нация, а не голям проблем при нас е това, че тази старо поколение е възпитано по социалистически и комунистически и искат да повечето от нас, аз в това число и аз, искаме да сме вечни,
паметник, ако трябва да не се вдигне, да, и да не пускаме кокала, както се казва, отново фулклор използвам. Да, а хубаво би било да се освободят много почтенно пространствата, да се освобождават пространствата за нашите деца и внуци. И това е въпрос на възпитание. Колко е красиво, когато намериш твоя последовател или, и му дадеш коридор да продължи твоята работа. Нека да ви представя другата голяма личност, тъй като Българското национално радио е такава институция, че си извоювала правото и заслужава да работи с такива имена. И затова с още една благодарност ще започна към Росен Гергов. Благодаря за това, че се съгласи да стане част от идеята за първо от нашия екип, второ от идеята за творческа и административна промяна в Националното радио. Благодаря още веднъж. Заповядайте, Росен. Благодаря на вас. Всъщност има много, много хора, на които бих искал да благодаря и да използвам случай да го направя. Първо на екипа на Националното радио, който беше много... по най-добър начин се опита да премине тази смяна на диригенти. По най-добър начин се опитахме да преговаряме. Изобщо целият контакт с колегите, с които до сега съм имал възможността да говорим, да се срещна, беше много приятен и много колегиален. Освен това искам да благодаря наистина на господин Табаков, който действително беше един от първите хора, които ме покани в България и ми даде шанса да се представя пред огромна публика. Нещо, което аз не очаквах да стане толкова рано, очаквах, че първо ще трябва да направя голяма кариера на Запад и след това ще трябва да се върна в България. Но той беше наистина един от първите, които ми даде шанса и затова му благодаря. Именно с оркестъра Националното радио, който беше един много хубав проект. И искам да благодаря на оркестъра, на последно място, за даденото доверие, тъй като това е за мен един много важен сегмент в цялата ситуация. Надявам се да успеем да намерим с оркестъра и по-точно да запазим общия език, който го имаме и да продължим да работим в една много колегиална, много искрена и честна атмосфера на взаимна работа. Що се отнася до програми, солисти и така нататък, ще разбирам, ще следваме основната задача на радиото, която е да поддържа българските автори, български солисти, изобщо българското изкуство в музиката. Но съответно, разбира се, ще има и гости от чужбина. Ще стараем да се откорим от фона на музикалния фон в София с по-специални проекти, също така и по-проекти, които се запомнят и които остават в съзнанието. Просто би искал радиооркестъра да има, той го има този статус, но да има още по-специален статус. Значи хората просто знаят, че това е нещо, което се случва, нещо специално и нещо, което само при нас го има, така да се каже. Имам предвид програми, участие, имам предвид солисти, диригенти. Би искал да върна някои отдавна неканени български солисти и диригенти, например имена като Милен Моглова, имена като Найде Тодоров и други, разбира се, и някои отделно. Би искал да дам също така шанс на по-млади колеги или по-не познати в България българи, които имат също заслужават шанса да се представят поне пред оркестъра. И една друга важна точка е наистина, че бих искал да се. Това, което казах, че взаимствеността с оркестъра, значи общата работа с оркестъра, би искал да знам наистина. И аз ценя мнението на музикантите, искам до голяма част решението, което се взимат относно програма, относно диригенти, с които ще се поканят отново и така нататък, също оркестъра да има доста какво да кажа, което е нормално в света и на Запад. Оркестър по принцип има правото на избор и правото на глас и той, поне що занася до мен, аз съм абсолютно готов да го чуя и съм отворен за всякакъв вид информация, която иде от него, от оркестъра. Така мога да кажа, че един много обичен диригент, който оркестъра знам, че обича, Марк Кадин, пак възнамерявам да поканим още другия сезон,
и съответно който гостува, специално защото съм като диригент, и който гостува и оркестъра наистина работи с него добре и обичан от оркестъра, винаги е добре дошъл да дойде добре. Би искал също с имена, които се харесват на оркестъра и които се ценят, да може да се направи една, което е нормално навсякъде по принцип, да се направи една хубава връзка, артистична връзка с такива имена. И пак казвам, това оркестър също ще има много голяма част от гласа за това. Да, в този смисъл благодаря също така за доверието още веднъж и се радвам за това предизвикателство.